Приятели, днес ще ви кажа как да си направим ето такъв тапет. Дали този тапет беше видеоклип на моя телефон, което най-после е уникално. Така че можете и вие да го правите. Не знам дали ще работи на други. Може само на Samsung да работи, да я знам, ама все пак пробвайте. Ако не стане, не знам. Значи не става на вашия телефон. Да. И сега ще ви покажа. Пускам. За съжаление нещо не става. В смисъл да направя видео как го правя. Хора, завързах се колко набързо, защото ми е много тъпо. Както и да е, но нещо не стана. В смисъл не мога да правя екранен рекорд при мен. Ето едни настройки, които сега ще се опитам да ви покажа, да го запиша. Тези настройки, където ви казах екранен рекордер, прави тези видеоклипи с тези тапечета, дето го пусках в началото. Направи и онзи клип с настройките, което е прекрасно, че стана поне с настройките. Така, понеже не става да се пускам екранен рекордер на такова, докато е на тапет, както го правите, това ще ви обясня. Не знам дали ще стане на някакви телефони. Значи задържате на тапет. И би трябвало да е така мъничко на тапета и да пише отдолу изрязване и отстрани горе да пише тапети. Тискате там от галерията и си избирате снимки или видеоклипове и така. Ще ви казах чао, но забравих да ви кажа нещо. Където казах това видео, нали, когато ви казах, ако не стане за вашия телефон, така, защото става само за Samsung, нещо такова ми се прочу, не знам. Не може и да не става само за Samsung, може да става за iPhone, за Android, за Redmi. Така че и също така, Мариан, ако гледаш това видео, го пробвай и ти. Това е един мой продукт, вече съм говорила за него.